in the blue corner, Anna Stroganova of Ukraine, against Iva Chuganova of Bulgaria. Продължаваме клетка 1, категория момичета 61 кг. В синия дъл е Лука Радасова от Турция, срещу Диляна Женко от България в червения дъл. В клетка 2 е категория девойки 66 кг. В синия дъл Анна Стропова от Украина, срещу Ива Чубанко от България в червения дъл. Yeah.
For gate number two, please prepare Nikolai Atanasov, Bulgaria. Again, Mikhail Kurtu, Ukraine. Клетка номер 2. Последващата среща се подготвя в категория юноши. Николай Атанасов, България, срещу Михаил Горбатин, Украина. Engage number 2. Category 16-17 years old. The winner. Иван Желязко, Bulgaria. Now the test room, we are waiting for 5. Николай Атанасов, again, Михаил Горбатин, Украина. Engage number 5, Nadia Grigorenko, Ukraine. Again, Alejandra Tan, Bulgaria. Thank you.
Yeah.
Откачи му, откачи, бъркай, бъркай с тази ръка, не се подпирай. Бъркай с ръката, бе, момче. Айде сега толкова купчал, бъркай с тази ръка, извади я. Извади му неговата лява ръка. Извади, извади. Работира захвата. Работира захвата, бе. Работира захвата. Откачи се от този захват, работи с твоята дясна ръка. Натисни го него на шията. Натисни го на шията. Добре. Айде сега, откачи с другата ръка. Откачи с другата ръка. Айде, тежко. Удрей, удрей сега, чак, пап, дишай, пап, дишай, дръж контрола. Пап, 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 пап. Айде, работи го, не може да поеда клик. Не, спръпни назад, тежки, бе. Пания тази ръка. Дясната му ръка сложи между твоята ръка. Прибери му ръката, прибери му неговата дясна ръка. Айде, затворя там. Айде, пак ми най-на малка. Тежки! Тежки отгоре! Концентрирай! Ай, давай, така! Дай, дай, дай! Нямаш време за това! Ти! Ти! Ой! Ой! Това е облико, бе! Дай, дай, дай! Добре, дай! For the next one, in channel 1, is Korea, Kyptogana, Bulgaria, against Boris Nico, Ukraine. Yeah.
In games number 2, category 16-17 years old, the winner is Svetomir Todorov, Bulgaria. Next fight, games number 2, category 16-17 years old, Victor Ivanov, Bulgaria. Не
Кума! Не, бързо, подсигурете. Горба стурно! Така ще бия на поне. Точни се, овци! Ате, ате! Шкирай! Кой? Кой? Да, Игорчик, закручи за правата!
Посетки уходи, отличайте от сигала лоб. Ручка твой, раз направо. Раз направо. Да. Контроль, дети. Пятки растяни ему, сзади. Пятки растяни.
Срещу българите повече 16-17 години. For the next 5 minutes, number 2. Category plus 18. Lee Curie, Dimitri Soleil, Ukraine. Again, Alexander Buzayo, Ukraine. Yeah.
слушат гост, как люди наши. Работи още малко, но дай работи.
Тоя е долу рабочина, аз съм дига, толкова рабочина, аз съм дига. Дясната да работи, да не съм дига. Да, още малко рабочина, аз съм дига. Да, ще не работи, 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 още малко има. Няма да спираш, няма да спираш, е. Давай, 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 Мирнеко, Украина, Атен, на здравето Буки, Украина. Рабочи, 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 още малко, айде, горе, скуди, ясно скуди, рабочи, много горе. Кенчина, Розово, Студия, Автоляна, Бългерия, Атен, Русия, Украина, Албегия. Краса удар. For the next time, Cage to Prince Prepare, Arthur Kokovich, Ukraine. Again, Bayram Hukmeri, Bulgaria. Thank you.
Ганшка! Едно! Ти го покляваш! Клетка номер 2, категория мъже, 93 кг.